Съседи от долния етаж, а гостинята от четвъртия етаж ми имитира, че тя ми е викнала пожарната, разбираш, а тя знае домашния телефон, но ми звънна на пожарната с шибаната курва, разбираш, аз фланах и смисъл 4 месеца преди това и метах и Нино Жоле по тераста, смисъл не съм и метал и няма значение. Метах ми Нино Жоле, в смисъл не съм мятал на Жоле. Мятах ми ги мятах, не отдете. Целихме се по дограмата с един пич и дали оцелиме дограмата и чупихме прозорците и те падаха на тераста. Това и е. Само ми е интересно на покрива, как се качи на покрива. Как се качих? От четията? Так, килоца ти се набираш. Като се набереш, так, надолу. А пожарната те взе от покрива? Пожарната го знаеш, бе, като влезна, в смисъл като отворих вратата и като видя в стата възпоменението и седи е така и не мърда и викам, влиза и там бе нещастно и то седи и ме гледа и тръгва да отваря и му викам, чакай да мръдна ме бокук и то с противогаз, разбираш за какво стана въпрос и ми викам, Даже му каже противогазо. Да. До тази ще да го пребия. Ама не беше едър, беше. Едър беше букука. Да, едър беше букука. Като дойде тук, сещаш ли се? Да, къде беше седем. Оле, И те напълниха тази. И като... давай сумати на внимание, долу за седите, пуснато, каме, затова има съдебно дело. Всички седите гонат. Ма те ти изгонат. Къде ще ми изгонят? Ако ти се съберат... Това е второ съдебно дело, бе, човек. Ти взимаш ли си адвокат? А? Адвокат взимаш ли? Според тебе, дали си не